други бизнес така любопитни новини ще ни ги представи колегата Милен Симеонов. Здравей, Милен! Здравей, Христо! Започваме с темата какви са тенденциите при цените на жилищата в една скандинавска държава, Дания. Какво се случва там? Точно така, цените на жилищата в Дания се повишават за пети пореден месец, стимулирани от увеличението на покупателна способност, както и стабилизирането на лихвените проценти там, като цените на жилищата са се увеличили с 0,4% през юли спрямо предходния месец и почти с 4% от февруари насам. Цените на апартаментите са се повишили с повече от 5% за 5-те изследвани месеца, като стабилните лихвени проценти и по-добрите икономически перспективи водят до подновяване на интереса към закупуване на жилища. Това заявява всъщност ЕПЮ Буре, който е главен икономист в Арбеж Дернес Ландсбанк. Като активността на датския пазар започва да прилича на времето от преди COVID, след като продажите са нараснали с повече от 40% от миналогодишния минимум, това добавя той. Цените на жилищата все още са с около 7% по-ниски от пика от юни 2022, но изглежда, че пазарът е преминал най-лошото и е сбегнал същия рязък спад, който се наблюдава в съседна Швеция. Тенденцията на разрастване отразява факта, че реалните заплати на датчаните отново нарастват, което повишава покупателната способност, а потребителско доверие се подобрява, като около 15% също от датските собственици на жилища планират да продадат жилището си през следващите 6 месеца. А какво се случва с имотния пазар в друга скандинавска държава, Швеция? В Швеция цените на жилищата не се промениха съществено през юли, тъй като пазарът навлезе в режим на изчакване преди активността отново да се повиши след лятото. Цените на апартаментите са спаднали с 1% през миналия месец, докато пък средната цена на къщите се е повишила с толкова. Макар че жилищния пазар в Швеция възстанови част от загубите след разгрома, който преживя през 2022 година, предизвикан от високата инфлация и агресивното повишаване на лихвените проценти по това време, все още съществува риск от по-нататъчно понижение на цените, тъй като се очаква Централната банка на Швеция да повиши основния си лихвен процент поне още веднъж през тази година. Като броят на жилищата, които се продават през летните месеци, обикновено е нисък, а тази година броят на сделките през май, юни и юли е намалял с 12 месеца спрямо същия период през миналата година. Всъщност през юни средният лихвен процент по ипотечните кредити на нови заеми с 3-месечна фиксирана лихва е бил 4,41% в сравнение с 1,81% преди година. Това сочат данни на Статистически институт на Швеция. Оставаме на имотна вълна, но прескачаме от другата страна на Атлантическия океан. Насочвам те към Съединените щати. Наймите на апартаменти в Нью-Йорк достигнаха нови върхове, разкажи ни. Точно така, цените на новите договори за наем, подписани през миналия месец в Нью-Йорк, поставиха рекорди в трите района, които бяха изследвани от оценителя Милор Самюел и брокера Дъглас Елиман Риал Естейт, като средната цена в Манхатън беше $4400, което е с 2,3% повече от юни месец. А в Бруклин пък наймите скочиха с 11% до $3950, а в северо-западната част на Куинс, включваща Астория и Лонг Айланд Сити, средната стойност се повиши с 1,9%, което е до $3641. Наймотодателите всъщност продължават да тестват границите на възможностите на наймателите на апартаменти и по този начин откриват, че все още има такива, които са готови да платят тези високи найми, но броят на подписаните договори за найми е намалял прямо предходната година и миналия месец в трите изследвани района, като според Джонатан Милър, който е президент на Милър Самюел, се достига нивото на търпимост на пазара, като той добавя, че цените се покачват и достигат нови рекорди, а наемната активност отслабва, вероятно поради рекордните найми. Като той добавя, че не вижда голямо облегчение на хоризонта, като също така може да има предвид, че август може да донесе още по-високи найми, тъй като тогава семействата и студентите се местят в нови апартаменти поради откриване на новия учебен сезон. Благодаря ти много за това включване. Колегата Милен Симеонов с данни за имотните пазари в Дания, Швеция и Нью-Йорк.